Айде, оу, оу! Пичове, хиляди извинения на всички. Много, много сори, човек. Наистина... Кирил се. Миро, приятели. Мартин съм аз. Венелин съм, приятели. Здравейте. Намираме се на трасето Джуманджи в Боровец. Едно от най-леките. Тук. Все пак синьо се води. Готино, интересно е. Ще ви го покажем. Леле, слана има! Глед, глед! Супер готина пътечка. В началото започва малко с коренчета. То също през цялото време има корени. Но... Паднал дървото. Се опитам да се лепна, не се притеснявай, братле, само за да снимам. Тук е серпентинки, дясно, ляво имаше. Давай, давай, давай. Парак, пак. Изключителна красота на Боровец. Едни много непретенциозни пътеки по
силите на 90% от хората, които практикуват планинско колезнене според мене. И много си заслужава човек да дойде си направи еднодневно, дори без лифт. Е така само си върти Old Mountain, или която също вече се казва Джуманджи. Дори само Джуманджи да си караш. Има много неща, които мога да се научиш на нея. Отделно част от групата ни въртаха догоре, направиха Хари Потър и мачете. И цял ден каране, 4 пътеки, под 1000 метра изкачване. Благодаря ви много, че гледахте видеото. И надявам се скоро време да ми хрумне някаква нова идея, защото почва да ми се изчерпва да вече. Не знам какво да запиша. Идват и зимните месеци и ще се ориентирам малко повече към туристическото каране и нови маршрути. Чао и до нови срещи!